Здравейте, приятели! Нарете една много весела пратка, както аз съм си ги кръстил, 3D стикери за автомобили. Между другото, ги продавам в интернет, в OLX. Може да пусна един линк долу в описанието, да ги видите. Имам и други. Но тези, които са дошли, са наистина много, много ми харесват. Ето ги. Вижте как изглеждат лапички. Хоп, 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 хоп. Лапички, които се лепят на избрано от вас место на автомобилчето. Могат да се използват просто за декорация или пък да се залепят на места, където е ужулено, драскано и невъзможно да се възстанови. Или пък някъде ръждичка. Чакайте как се отварят. Тук е. Ето ги. Вижте как изглеждат. Наистина са релефни 3D. Кой искам да кажа за самия процес на лепени и след това? Залепват много добре. И имайте предвид, че в продължение на... Аз някъде имам на моето бръмбърче, на количката си, може би от година и нещо такива поставени, не са мръднали, не са се отлепили, не са по никакъв начин променили външния си вид или нещо подобно. Така че наистина си заслужава едно добро решение, както за привличане на вниманието или пък просто да стане по-весел автомобил, или пък за заличаване и закриване на някакви неща, които не искате да ги гледате и ви пречат, или пък останалите. Така че долу в описанието на клипа ще има линк, а вие си знаете. Лайкове и до нови срещи. Чао, чао!